Здравейте и добре дошли в шестия урок от нашето обучение. В предходните уроци изградихме основата, необходима, за да разбираме европейското финансиране. Първо научихме как работи финансирането от Европейския съюз, откъде идват средствата, как достигат до различните програми и как организациите могат да получат подкрепа за своите идеи. След това разгледахме различните видове финансиране от Европейския съюз и видяхме, че различните механизми са предназначени за различни цели и дейности. В този урок ще се фокусираме върху една от най-достъпните и важни програми за много организации – Erasmus+. Тя често е първата реална възможност за участие в европейско финансиране, особено за организации, които работят с млади хора, общности, обучение, доброволчество и развитие на капацитет. Причината да разгледаме именно тази програма отделно е, че тя често се възприема като по-достъпна в сравнение с други европейски инструменти. Това не означава, че е лесна, а че логиката й е по-разбираема и по-близка до работата на много неправителствени, младежки, образователни и общностни организации. Освен това, Erasmus+ е програма, която дава възможност не само за финансиране, но и за развитие на самата организация. Чрез нея, организациите могат да изграждат партньорства, да натрупват международен опит, да развиват екипи и да се позиционират по-уверено в европейска среда. Какво представлява програма Erasmus+? Това е една от най-познатите програми на Европейския съюз и много хора я свързват основно с студентски обмен. В действителност обаче тя е много по-широка и обхваща образование, обучение, младежки дейности, спорт и партньорства. За организациите е важно да разберат, че Erasmus+ не е програма за социални услуги, строителство или инфраструктура. Тя е програма, която финансира учене, обмен на опит, развитие на умения, сътрудничество и създаване на образователна или младежка инициатива. Основната логика на Erasmus+ е свързана с развитието на хора и организации чрез международно сътрудничество. Това означава, че проектите по тази програма трябва да показват как ще подобрят знания, умения, компетентности, методи на работа или организационен капацитет. Това означава, че проектите трябва да имат по-широко въздействие и да адресират проблеми, които са релевантни за повече държави. Ако вашата дейност включва учене, развитие на капацитет или младежки обмен, тогава тази програма много вероятно е релевантна за вас. Важно е да се подчертае, че в центъра на тези дейности стои процесът на учене. Дори когато проектът включва събития, срещи или разработки, те трябва да бъдат свързани с придобиване на знания, развитие на умения или организационно усъвършенстване. Един от най-полезните аспекти на Erasmus+ е, че предлага различни формати според опита и капацитета на организацията. Това е важно, защото не всяка организация е готова още в началото да реализира голям международен проект. Минимум 2 организации от различни държави трябва да работят заедно, но често партньорите са повече. Един от най-подходящите формати за организации с по-малък опит са малките партньорства. Те са създадени така, че да бъдат по-достъпни, по-гъвкави и по-реалистични за организации, които тепърва изграждат международна дейност. Тези формати са особено полезни за местни организации, малки неправителствени структури, читалища, обучителни центрове, младежки организации и други субекти, които имат добра идея, но все още нямат голям опит в европейски проекти. По-големите проекти в Erasmus+ са насочени към организации, които вече имат известен опит и могат да координират по-сложни международни инициативи. Те обикновено включват повече партньори, по-широк обхват на дейностите и по-дългосрочна цел. Това не означава, че са по-добри, а че отговарят на различен етап от развитието на организацията. Точно тук е силата на Erasmus+. Тя позволява растеж, а не налага един и същ модел за всички. Erasmus+ е подходящ избор, когато в центъра на проектната идея стоят ученето, развитието и обменът на опит.
Това може да бъде обучение на участници или служители, международен обмен, разработване на нови методи, споделяне на добри практики или създаване на партньорства. След като сте определили, че Erasmus Plus е подходяща за вашата идея, следващата стъпка е да проверите какви възможности са отворени за кандидатстване. Започнете винаги от официални източници. На европейския портал WebGate на Erasmus Plus можете да намерите информация за програмата, различните възможности и актуалните покани. За организациите в България важен източник на информация е и Центърът за развитие на човешките ресурси, Националната агенция по Erasmus+, където се публикуват информация за поканите, сроковете и насоките за кандидатстване. За организациите от Румъния, основният национален източник на информация е Национална агенция за програми на общността в областта на образованието и професионалното обучение, Националната агенция, която управлява програма Erasmus Plus в страната. На официалния портал Erasmus Plus Румъния могат да бъдат намерени актуалните покани, сроковете за кандидатстване, програмното ръководство, необходимите документи и допълнителни ресурси за подготовка на проектни предложения. Намирането на подходяща покана е само първата стъпка. Преди да започнете подготовката на проектно предложение, внимателно проверете условията за кандидатстване. Уверете се, че вашата организация е допустим кандидат, че идеята ви съответства на целите и приоритетите на конкретното действие и че планираните дейности могат да бъдат финансирани. Проверете също изискванията за партньорство, бюджета и срока за кандидатстване. Не се опитвайте да променяте идеята си само за да я вместите в дадена покана. Търсете възможността, която действително съответства на потребностите и капацитета на вашата организация. В този урок разгледахме Erasmus Plus като една от най-достъпните възможности за организации, които работят в областта на образованието, младежките дейности и развитието на компетенциите. Видяхме, че програмата предоставя възможности за обучение, международен обмен, партньорства, разработване на нови подходи и развитие на хора и организации. Разгледахме и различните възможности за организации с по-малък и с по-голям опит, както и къде могат да бъдат намерени актуалните покани за кандидатстване. Най-важното е да запомните, че успешното кандидатстване по Erasmus Plus започва с добра идея, реална потребност и правилно избрана възможност за финансиране. Не търсете проект за програмата. Търсете програмата, която може да помогне на вашата идея да се превърне в проект. В следващия урок ще разгледаме програма Творческа Европа. Благодаря ви за вниманието!